Отново съм в Ористяда, Гърция, в Lidl, да проверим цените в Гърция. Тъй като аз не пазарувам често от големи супермаркети и вериги, искам вие в коментарите да ми напишете дали цените в гръцкия Lidl са като в българския. 3 царевици, 2 евро 99 цента. 1 кг, 4 евро 27 цента. Картофи, пататес, 1 кг, 60 цента. Тези по-големите са 1 кг, 86 цента. Чери домати, 1 кг, 5 евро и 16 цента. Ето тези. Краставици, 1 евро 59 цента. Ето тези домати. Евро 58. Изглеждат много добре. От тях ще взема 1 кг. Вземане от тези домати за евро 59 кг. 59 цента. Струва ето този хляб за сандвичи. Хлябът в Гърция мисля, че е по-скъп от България. Ето тук на този цената. Тук има друг. Евро 39. Този е намален. Ето този е евро 25. Аз взимам от него по принцип. Много е хубав. Любимата салатка, майче малко си е дигнали цената, 3 евро и 9 цента или за килограм 3 евро 86 цента. Уникална салата. Цените на маслините. Ето вижте. Другите цени. Общо взето, цените мисля си, че са горе-долу като в България. Евро 39. Това. Или 1 кг за 4 евро и 63 цента. За 2 евро има крема сирене. Евро 99. Козе сирене 350 грама, 5 евро 99 цента. 1 кг 17 евро и 11 цента. Сирене 13 евро 97. Тук има друго сирене 1 кг 6 евро 98 цента. Би трябвало да е за това. Два килограма сирене 11 евро 95 цента. Ето това сирене 2 кг струва вижте колко. Покажа и месото. Пишете в коментарите в България, в Lidl цените същите ли са. Тук явно имало промоция, всичко е свършило, ама като всеки път аз се изтървах. Промоция 1 евро 82 цента. Винаги това си го взимам. 0% масленост. Много е добро, ако сте на режим. Мляко 1 литър 99 цента, обаче е свършило. 99 цента литър прясно мляко. Тук има и други. Айрян 1 литър. Това е гръцкия айрян. Скоро тук ще има айрян кибрите, сигурно не знам. Надявам се клипът да ви е бил полезен. Бъдете живи и здрави и ай чао от кибрития.